Здравей, приятелю! В това клипче съм подготвил, не съм подготвил, ми мисля да направим или поне да започнем да правим втория проект с Arduino. Да го разучим, да видим какво можем ново да научим от него. Сега гледам какви работи ще ми изискват. И те са бутон, Arduino, разбира се, бутонче, LED, 220 Ома резистор и 10 кОм резистор. Хубаво, че изкарахме късмет първия път и не се наложи да бяхме изгорили повече неща, отколкото трябва. Аз съм се подготвил, имам кафенце, имам пуричка, мисля да си прекарам много добре. Лошата новина е, че този проект, прегледах така отгоре, ще изисква да си интегрирам по някакъв начин Arduino с лаптоп. Което аз се опитах предния път да направя и беше тотален провал. Не знам дали е защото е Linux или заради нещо друго, но не можах да свържа платката с компютъра. Не можеше да я намери. Въпреки че разбираше, можех да намеря по система, но не можех да интегрирам с IDE-то. IDE е Integrated Development Environment, мисля, и това е специална програма, която пише специален, с който пишеш на, мисля, че C езика и можеш да го вкараш директно в микроконтролера, за да може да работи. Да. Почваме с проекта. Има някакво отдебелено пасажче, така че може да го прочетем. Сега, като сте запознати с основите на електричеството под контрол, време е да продължим с контролирането на неща с Arduino. В този проект ще правите нещо, което е можело да бъде интерфейс в космически кораб през 1970 година, което е можело да бъде като в интерфейса на космически кораб през филм от 70-те години. Трябва да направите контролен панел с копче и светлинки, които се пускат, когато пуснеш копчето. Можеш да решиш дали светлините ще означават Engage HyperDrive, дали да ангажират HyperDrive или да гърмят с лазери и така нататък. Лампичка ще се включва докато натиснеш бутона. Зелена светлина ще бъде включена докато натиснеш бутона. Когато Arduino получи сигнал от бутона, зелената светлина ще изгасне и две други светлини ще започнат да мигат. Това е интересно. Дигиталните пинчета могат да прочитат two states. Какво е two states? Могат да разчитат само два варианта. Когато има волтаж на определеното пинче и когато няма. Този вид сигнал обикновено се нарича дигитален, понякога бинарен. За хората, които им е интересно, чакай да намеря лист, който е сравнително използван, защото все пак трябва да пестим хартия. На който му е интересно, бинарен е 1 или 0. Това е единия вариант, това е другия вариант. Хората обикновено наричат бинарен отговор, нещо с отговор да или не. Нещо, което има само два варианта. Разбира се, в повечето проблеми в живота е много по-сиво
Но в компютрите всичко се опитват да го държат на или тук да има ток, или да няма ток. Така нататък, мисля да не се тормозиме. Защо да не се тормозиме? Трябва да го видим. Така. Този вид входящи данни обикновено се нарича дигитален или понякога бинарен, защото има два варианта. Тези варианти обикновено се наричат като високи или ниски. Високите са същите. Да има високо е също да кажеш тук има волтаж. И ниските са да кажеш тук няма волтаж. Когато when you turn an output. Така, тук започва да говорят нещо, което може би ще е хубаво да прочетем, защото главата ми отказва. Така. Когато пуснем output изходящо на високо, на high, използвайки командата digital write, пускаме да има ток по него. Измерваме волтажа между пинчето и земята и ще получиш 5 волта. Когато пуснеш output на low, ти го изключваш. Дигиталните пинове на Arduino могат да се държат както като входящи, така и като изходящи. В кода ще ги конфигурираш според зависи каква искаш да бъде тяхната функция. Когато пинчетата са output, можеш да включваш компоненти като LED лампички. Ако конфигурираш пинчетата като input, можеш да провериш дали копче е било натиснато или не. Тъй като пиновете са нули и единици, е хубаво да започнем винаги с двойка. Защо? Така нататък. Тук имаме някаква схема. Добре, айде да започнем да правим неща, че става много скучно. Как да кръстиме този проект? Ще го кръстиме Arduino проект 2 част 1. Така, тук са ни нарисували от лявата страна Arduino-то. Тук горе е 5 волта. Тук имаме някакви цифрички. Тук е ГНД, което означаваше земя. Нали? Земя. Тук има някакви други цифрички. Няма да ги преписвам всичките, защото не съм компютър. Тук имаме една двойка. Тройка с като вълничка нарисувана. Четворка. Не, и тройката. Тройка с вълничка, четворка. Петица с вълничка. Така. И нагоре тези тръгва тока от тук, 5 волта. Слиза надолу. Тук има бутонче. Спомняме си, че така рисувахме на бутончетата. Тук защо е толкова интересно? Продължава надолу. Минава през резистор. И се връща в земята. В заземяването. Този резистор тук обаче е 10 кОма, което превеждаме на български език като 10 000. От тези пинчета обаче излиза тук една права линия. Прави мост. И продължава. Това е същото. Това по същия начин. И това, което е на двойката, просто се свързва тук. Тук правим една чупка и слагаме LED лампичка с резистор.
Значи ще ни трябва повече резистори. Тук правим една LED лампичка. След нея е резистор, който се вързва тук. Тук слагаме една лампичка с резистор. Тук и са неописани, че това е 220 ома. Чудесно. Рисувам като гений. Така. Айде да го построим. Да го видим това нещо как случайно не. Ардуиното, което сме окачили, ще ползваме 5 волта. Ето тук пинчето. Да го вкараме на плюса. Правим го да видим дали ще се справим без да свържем системата. Без да гледаме рисунката. Само по тази. Как беше сега? Да знам, че тук трябва да има едно бутонче. Така. Предполагам, този кабел, нали, тези бяха разделени. Този кабел трябва да е... Тези бяха вертикално, тези бяха хоризонтално. Трябва да стигне до бутончето този ток. Ще му сложа нещо по-маничко, за да се вижда. Ето го. Това е малкият червен кабел. Така. Свързано хубаво долу. Добре. Сега, какво правим? Не го разбирам. Тук имам един кабел, който е за заземяването. Разбрахме, че заземяването е... Не, 5 волта беше тук долу. Ground беше под заземяването на предника. Така. Този, гледаме тази система, къде отива. Това трябваше да отиде някъде на минуса. Ай, ще го сложим тук отдолу, за да не е чисто тук. Сега между бутона така трябва да сложим резистор за 10 кило ома. Така. И тук едно кабелче да ги свързва. Така. От тук подава сигнал, минава през 10 кОм. По това свързва се тук и се свързва така. Я да видим по снимката дали също сме направили нещо или не. Така. Като гледам, няма особено общо. Така. Тук имаме 3 резистора по 220.
Ето ги. Имам 1, 2, 3. Ще се опитам да ги огъна малко по-към близо до самия резистор, защото този виж на какво място. На не знам дали е много подходящо да се работи с такива клещи. Така. Това всъщност се оказва доста по-интересно, отколкото си мислех, защото говорих с... колата ми беше на ремонт и говорих с майстора. Имахме проблеми с подгревните свещи. И колкото и да съм се занимавал с механика, преди не съм занимавал с електричество. Той започна да ми говори за някакви работи, използваше термини като вериги, съпротивление и така нататък. И ми беше много приятно, защото горе-долу разбирах за какво ми говориш. Имах следния проблем. Малко тактическо отклонение. Колата ми е 2007 година, но след 2009 подгревните свещи преди 2007 ги правят с... колко беше? Май, я да видим дали съм го разбрал правилно. 5 волта. Или беше 9? Значи на мене ми пускаше ток и ми даваше повече напрежение. Така. Моята кола е с 11 волтови свещи, а те ми бяха сложили 5 волтови свещи. Което означава, че всеки път като запаля колата, вместо да минат 11 волта по свещите, минаваха 5. Не. Колата ми даваше 11 волта, но те ми бяха сложили свещи за 5 волта. Гледам да не говоря много, но предните майстори просто не се бяха справили както трябва. Така. И се бяха разтопили вътре, имам една много смешна снимка. Така, гледам сега схемата. Имаме 5 волта, влиза тук. Има мостче, което е на бутончето. Тук е направено наопаки. Бутона ми е сложен долу. Защо така? Така, този ми е 10 кОм, затова ще го... Така. Бутона ми е сложен тук долу. По някаква странна причина. От този бутон така, имам зелено кабелче, което през едно пинче се свързва с двойката. 012. Така. Плюса и минуса са ми ги изкарали тук. По някаква причина. Това ми е по-трудно да го мисля. Десетте килома, къде ги сложих? Това бяха. Са сложени да свързват това и минуса по някаква причина. Така, май го вкарах. Не изгасва компютър. Сгасна ли? Сгасна, светна си. Така. Имам бутон. Това свързва с това. Сега тук имам някакво малко червено кабелче, което прави връзката
на плюса тези бяха, нямаше значение как са поправени. С къде? С първия ред на това. Така с бутончето. И имаме 3 жълти къси кабелчета. Правило като по снимката, защото иначе може да се объркаме и докато намерим проблема, после ще е лудница. Едно, което излиза от тройката. Така. Едно, което излиза от четворката. И едно, което излиза от петицата. Това, което излиза от петицата, това е някъде на пичка силение тук горе. Това, което излиза на тройката, на пичка силение тук надолу. И това по същия начин. И после имам резистор. Добре. Сега проследявам и слагам LED лампичката по същия ред. Тук слагам още една LED лампичка. Така. Която е на същия ред с жълтите фигурки. И трета. Така. И след тях имам един резистор, който прескача, отива на минуса. Ай, до сега го справя. Сега ще видим дали с тези светлещи, ще да кажа свещи, ще се справим по-добре. Така. Май трябваше да закача. Така. Май слагат кабелчета последно. Добре. И тук са сложили зелено ледче. Знам, че не трябва да си пуска, обаче просто ми е любопитно да видя какво ще стане. Все още. Все още нищо не става. Следващата стъпка. Така, това е на този ред, това е на този ред, това е на този ред. Идва от тук, преминава през бутона. Тези като че не са влезнали достатъчно вътре, или са? Са, да. Всичко би трябвало да е свързано, но не свети. Както и да е, доколкото разбирам от този проект, следващата стъпка
ще бъде да видим дали ще успеем да го пуснем, да свържем Arduino-то с лаптопа. Да видим дали ще можем да го накараме да работи. Но от хардуерна гледна точка би трябвало това да е така. Не съм сигурен дали ще трябва да дали трябва сега да може да прави нещо, може да не е програмирано, може да няма никакъв код, може микроконтролерът да не бачка. Затова ще го оставя така. Приключвам видеото, качвам го и живо здраво на другото видео може да се опитаме да го накараме да заработи. Чао и до другия път, приятели!